особено в по-ранните години на своята кариера. Отлично подаване сега към Сон, намеса от Пламен Андреев. Има ли засада? Може би това е основният въпрос тук. Първо Георги Кабаков посочи Дуспа, след това вдигна високо ръката си, тъй като е маркирана засада. Изключително любопитно положение и ситуация, която трябва да бъде видяна и от мен, вярвам и от вас, уважаеми зрители, отново, за да бъдем напълно убедени за това какво се случи. Поне на мен ми се стори, че Пламен Андреев игра с топката. Абсолютно сигурен съм обаче, че Георги Кабаков най-напред отсъди Дуспа. Тук засада на Сон няма, тук засада на Кайо Видал категорично има. Спокойно можем да кажем, сериозен късмет за Георги Кабаков, тъй като не съм никак убеден, че тук трябваше да бъде отсъдена Дуспа, тъй като Пламен Андреев най-напред изчиства топката. Да, след това връхлита своя съперник, но ситуацията във всеки един случай щеше да бъде доста сериозно разгледана от хората във ВАР. Така или иначе засада е маркирана. Играта ще продължи с владение на Левски, но още един случай, в който Сон успя да се промъкне зад гърба на Алдаир и на Келиан Вандеркап.